Ще го прибера. Той ще го прибере, тати. Ако, кой е този дядо? Вика дядо Кун. Да. Кун? Той е. Кунчо? Кун? Да. Марти ги познава. Не всичко позна. Марти, това кой е Марти? Здравейте. Добър Добър ден, Марти. Добър ден. Добър ден. Айде ли? Да. Ще вземеш ли данониното? Не. Що? Айде, Рита. И аз ида да изям. Ти донесе ли му, Таня? Има ли? Да. Има ли? Има, Ида да има. го изям. Има, иди да му го изведеш. Не дай 10 минути на мен. Маш ида да изям твоето. Не. Защо? Аз ти давам, ти го не искаш. Може ли така да му обидиш? А ти защо не го искаш на баба Мика данониното? Чип Спайдърмен. Що не го искаш? Тут дойде Спайдърмен. Не дадай. Тут дойде Спайдърмен. А твоето дина, няма ли да дойде Дойде пак? Чичо Спайдърмен и ще го изяде всичкото. Той ли? Кой ще го изяде? Марти бе. Марти ще го яде. Да стане Спайдермен, по-силен от Спайдермен. Да. Той ще го яде. Да.